Здравейте, аз съм 384, с мен е Крипсара. Здравейте, аз съм Крипсара. Днес ще снимаме някакъв клип как се бием с ножки. И с оръжие. Да, няколко игри с ножки и няколко с оръжия. И може да използваме и бомби. Къде си? Малък. Малък. Хубавец. Малък пиклю. Хубавец. Ти си малък пиклю. Какво е? Какво бе? Да, бе, братле, ти си хак. Добре, сега ще видиш клипа, като го качам. Добре, братле, ама после почваме с оръжие, още 3 игри, минаха 2, ти каза 5. Аре, бе. Ей, вадиш оръжието. Аре, бе, бъзне лайва ми, бе. Така не е забавен клипа. Добре. Аре, да се убием, бе. Чакай, аз си извари. Кибеч. Окей, още 2 игри. А този клип ще е само с ножки, защото много остават дълги, ако с оръжие. Окей, после го спираш и почваш с оръжие. Нещо ще е първи епизод и втори епизод. Да. Чакай, бе. Да, бро. Те си по-силен с ножки, аз с оръжие. Добре, това беше от нас. Бай!